Здравейте! Днеска много гледах и много мислих по един въпрос и си представих, че понеже всичко ни е на ток, ако случайно спре тока. Ако случайно спре тока, почват големите проблеми. Няма с какво да готвим, няма с какво да си направим, дори една чаша кафе или топъл чай или нещо друго. Плюс това, когато ходя на риба, много често ми се пие нещо топло. И обстановката не винаги позволява да си направя огнище, да си запаля огън, да търся дърва и така нататък. Затова днеска ще ви покажа миниатюрна печка. Тъй наречената мини печка. Това, което всъщност направих мини печката, е, намерих една консервена кутия от Боб, достатъчно висока, около 10 на сантиметра, може и по-голяма, зависи вече от човек кой какво иска да направи. Направих няколко дупки, естествено с инструмента, и един отвор, който да ми позволява да пъхам вътре малки дръвчета. Малката печка, достатъчно малка, мога да си я събера така в чашата, която ползвам, когато ходя някъде. Вадя си я, паля си я и си загрявам водата. Дори и яйца мога да си пържа, ако котлона е, не е много голям, малък, позволява всичко. Идеята на малката печка от консервената кутия, трябва да има достатъчно дупки да влиза въздух. Значи тук съм направил долу 5-6 дупки. Направих един, пак показвам, голям отвор. Чрез него мога да вкарвам малки парчета, дръвчета, вестници, хартийка, нещо, което да гори. И отгоре също съм предупчил. Ако е по-голяма, по-голям размер, за да застане това нещо, е хубаво да има 4 дупки, 2 от тая страна и 2 от тая страна, и да имам 2 метални пръчици, 2 парчета по дебела тел, да ги мушна от едната дупка до друга, за да мога да застане купичката и да не падне вътре. Самото запалване е много лесно. Лично аз съм го пробвал, ето виждате. Убеден съм, че върши работа, понеже съм го пробвал, и то на балкона. Паля първо, да кажем, малко хартийка, пъхам ги вътре и почвам да слагам по-малки пръчки. И оттам нататък ставам си това нещо и почвам лека по лека да зареждам от този отвор тук. И ми върши идеална работа. Реших да е този размер, първо, защото това намерих, не намерих по-голям. Второ, мога да си го прибера така, няма нужда да си стои отделно. Прибирам си го така и компактно малко ми върши идеална работа. Това е за днеска, благодаря ви.